Добър вечер! Утре облачността ще е разкъсана значително в планинските райони, където на места ще превали. Ще духа слаб. В Дунавската равнина и в източните райони до умерен вятър от северо-исток и с него ще проникне по-студен въздух. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса, максималните между 14 и 19-20 градуса, в северо-источна България по Черноморието между 11 и 13. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Над планините ще е облачно и главно в Рило-Родопския масив ще превали дъжд над 1800 метра сняг. Ще духа умерен до силен северо-източен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще бъде около 8 градуса. Над Балканите ще бъде предимно слънчево. След обяд ще има временни увеличения на облачността, но само на места в северните райони на полуострова слабо ще превали. Студено ще над британските острови в Белгия и Франция. Ниски ще останат температурите над източна Европа. На централните части от континента, както и на Пиренейския полуостров, ще бъде топло. Облачно с валежи от дъжд и сняг ще е на британските острови. Сняг ще превалява в северните райони на Скандинавския полуостров и в Европейска Русия. Във Франция, Белгия и Северна Испания преваляванията ще са от дъжд. Над останал